Скъпи приятели, само след няколко минути ще започне новото ни предаване «Надграждане за великани». Едно бизнес шоу, което ще промени представите ви за печелене на пазари и на пари. Подобно на повечето предавания в телевизия BG+, и в това предаване няма сценаристи, режисьори, аутокю, редактори, слушалки в ухото, няма предварителни разговори и въпроси между гостите и водещите, или както е модерно да се казва 100% реалити. Целта на предаването е консултантът Мартин Йорданов да провокира нашите гости да разсъждават по нов, нетрадиционен начин и да надгради това, което те са постигнали до този момент. Така че ако сте предприемачи, не пропускайте това предаване. Ако не сте, след това предаване ще станете. Приятно гледане! Здравейте, скъпи приятели на телевизия BG+. Отново сме в нашия клуб ММ за поредното издание на новото ни бизнес предаване «Надграждане за великани». И днес единият гост, който е тук в студиото, наистина е великан в буквалния смисъл на думата, защото е сигурно 2 метра, нямам представа. Висок, снажен балканджия от Габрово, собственик на фирма Аванс, която е известна с марката Бебо, производител на марката Бебо. Много добре го познавам този човек. Николай Умников се казва. Добре дошъл в нашото студио, Ники. Добре, надявам се да ти е добре креслото, нали? Пригодено е така за... Достатъчно голямо е за моята фигура и за моя ръст. Да, благодаря. Да. И за първи път в нашото предаване имаме бизнес дама, която има собствена компания и се занимава с внос в България на, забележете, македонско вино. Това е Натали Спасовска. Добре дошла и ти при нас. Благодаря, добре за вас. За разлика от другия ни гост, ти си финна, нежна дама, която е израснала и в България, и в Македония. Точно така. Но в крайна сметка си избрала македонски продукт в България. Не, че той има голяма разлика между двете държави, нали, ако трябва. С благодарност за поканата и така с комплимент към хубавото студио. Искаме да ви направим един подарък от нашото. Благодаря. От нашата избора. Я да видя какво мислиме. Заповядайте. Розета, като Розе. Седон е преходен. Надявам се, че ще го одобрите. Това ни е от високата линия. Войводо, ти някакъв подарък не ми ли носиш на мене? Аз като виден представител на Габрово и на старите габровски родове, донесох доброто си настроение и пожеланията за здраве. Добре, чакай да го сложи от тази страна. Трудно, трудно е да има такъв имидж, той трябва да бъде поддържан. Стига, вие габровците да попитам... сте едни от най-честните, най-щедрите хора. Това не пречи да бъдем пестеливи и да си правим сметката. И в тази връзка за мене нямаше ли предвидено вино? Не. Нямах представа, че няма да съм сама в това студио. За него според трябва... беше едно кашонче. След предаването... Така, като гледам едно кашонче. Не, литър и половина някой магнум бутилка би свършила работа. Ние македонците сме така по-ларж хора, да. Ще дадем. Но този етап не личи. Ти македонка ли си или българка?
Ами, как да кажа, през годините в Македония ми казват бугарката, а пък в България ми казват македонката. Така че аз не мога да се определя, все пак баща ми е от там, майка ми е от тук, не мога да взема страна, дори да искам. Абе, българо-македонка, ясно. Да. Войвода, ти си от Балкана. Нямаш ли някой македонска жилка ти нещо? Най-вероятно, по-скоро имам одринска жилка. Одринска? Да, понеже на майка ми, да, тракийска жилка, да. На майка ми рода е от днешен Одрин, дядо ми е бил чорбаджия там, може би съм прехванал нещо от там. Прехванал си? Освен на всичко и скромността, разбира се. Да. Те са живяли много близко до сегашната турска граница и по времето на събитията на Балканската война са изнесли максимално близо с идеята някой ден да се върнат, но за съжаление не са могли, но по мъжка линия съм габровец и това, надявам се, надделява в представите ми. Да. Разкажи ми малко за твоя бизнес. Каква е твоята компания? Преди колко време я създаде? С кого се занимавате, нали? Нашата компания, аз не мога да кажа моята компания, защото сам човек трудно стига до където и да било. Нашата компания създадохме преди 23, тази година става 24 години. Много се гордея с дълголетието на фирмата, понеже в годините не сме сменяли данъчните номера, нито пък наименуванието. Не сте скривали малко така, няма фалити, няма... Опитахме се да избягаме от там и да се бориме по всички възможни начини. И това е концепция. Да, надявам се, че успяваме. Лутали сме се през полене. 24 години на пазара. Да, в началото продавахме захарни изделия, но в последствие видях, че... Тоест с търговия се започна. Точно така. Тази фирма... Не, аз съм започнал доста преди това, но във времето, по стечение на обстоятелствата, започнахме тази търговия, която стартира с захарни изделия и в последствие видях, че стоки, които са с по-кратък срок на годност, не са, имам предвид по-бързо оборотни стоки, са по-рискови и това наложи да... Развалят се. Беше ми омръзнало да ям бомбони с изтекал срок, нали? Освен мен и цялото семейство. Като виното да си отлежава, колкото повече си стои, си отлежава, става по-хубаво. Те не всички вина могат да отлежават. Не всички вина могат да отлежават. Да. Аз малко... Не, няма проблеми. И какво викаш, дай да започнем, ама ти не си влязал в търговията с тези продукти, ами си започнал да ги произвеждаш, т.е. решил се, че производството е по-добре, отколкото... Не, напротив, в началото започнахме с търговия, като производството вече дойде на много по-късен етап, но то е последните години. Ние освен марката Bebos, която напоследък сме известни, сме един от големите търговци на бебешки продукти, консумативи, продукти за инкутенция, инсектициди. Визирам като почнеш от клечки за уши, мокри кърпички, билото детски за възрастни, пилини за възрастни, репеленти, какво още, продукти като мухозол, както му казахме едно време. Има ли ви във всеки български дом? Ами, над 1,5 милиона дома ни има. И то колко се, да сме? Може би в някои македонски дом. Да, имаме клиенти в Македония и те също оценяват нашите продукти. Работи ли с чужбина? Изнасяте ли за чужбина или предимно на българския пазар? Предимно на българския пазар е нашия фокус към този момент. Колко малко... човека имате на работа? На колко човека давате? Към момента малко изнасяме да довърша само за Гърция и малко за Македония. Ага. И за Румъния да не забравям. В момента за нас работят 80 човека. 80 семейства храним, така да се каже. Да. Плащаме 80 осигуровки. И в Габрово е... В Габрово е базата. Нали, тези хора са голяма отговорност за нас, защото техните семейства разчитат на това, че те трябва да си вземат заплатата всеки месец и да поддържат своя бит. Но аз много се гордея с това, че текучеството в нашата компания е под 1% на година.
Имаме служители с понад 10 години стаж във фирмата. Устойчива компания. Да, и това ни дава една увереност, че работим в правилна посока. Кризата отрази ли се? Разбира се, положително. Положително, това е в кръга на шегата, но ние така или иначе продаваме консумативи, продаваме продукти, които са подходящи за кризата. Има предвид антибактериални кърпи, антибактериални гелове. По-висока хигиена хората трябва. Точно така, както и прословутите маски. Ама сега едва друга криза. Там пък е война, тоци и такива работи. Ние ще диверсифицираме бизнеса. Не се плашиш. Да разрастваме. Не, то какво да се плаши, то работата е удоволствие за мен специално. И да, имам своите страхове, разбира се. Ма като сметките, като данъчните, ти остават удоволствие. Да. Ами подготвени сме. Натали, ти какво ще ни кажеш за вашия бизнес? Разкажи малко от кога, какво, що, как решихте? Преди 6 години обиколих изби по Балканите, чисто като хоби. Обикалям, пробвам, дегустирам, харесва ми или не ми харесва, цена, качество, количество и така нататък. В един момент останах наистина впечатлена от изба Дълвина, като застанах вече вътре и видях. Тя къде се намира в Македония тя? Град Струмица, това е на границата ни с Петрич, като се мине още 30 км южно. Да. Изложението е слънце 100%, 360 градуса. Лозята са така разположени, че Беласица планината, която е в близост, дори сянката и не засяга нито един от масивите. 210 дни слънце, 600 хектара собствени лозови насъждения и се радваме на сертификат на контролирано и гарантирано потекло. Нещо, което много изби не могат да се похвалят с това нещо. Ние знаем какво затваряме в виното като продукт. Като лозе, то е наше, ние сме го наседили, знаем какъв е сорт. Няма нужда да докупуваме за разпознаваемост на бранда или нещо от сорта, за да правиме количества. При нас е като свърши даден сорт, свършва, няма повече. Да, това е. Да, и така всяка година горе-долу произвеждаме 3 милиона и половина литра, като 1,5 милиона си държим за буфер от миналата година. Горе-долу на годишна база около 5 милиона литра се хващат. Да. Защо ти избра да вкараш македонско вино в България, а не българско вино в Македония? Заради пазара. Заради пазара. Тук е по-голям пазара. Абсолютно да. Цяла Македония са общо около 2 милиона, докато в България знаем, че една София е 2 милиона. 2 милиона. Да. С туристите събота и неделя, така че за това беше, нали, решението, което много лесно взехме. От колко време го внасяте всъщност това вино? Колко време стана? Каза 6 години. Здраве, края на април тази година ще празнуваме 6-ти рожден ден. Да, за България. Вече за другите 15 държави, където се изнася, там са така повече години. Един вид в България е последната държава, която се приобщава като разположение на бранда на световно ниво. Ти си собственик на компанията. Сама ли правиш контактите с твоите клиенти или имаш екип менеджерски, който обикаля? По какъв начин правите маркетинга? Как достигате до, примерно, директна до дистрибуция, магазин? Точно така, директна дистрибуция извършваме, като смятам, че това доверие, което аз съм изградила в клиентите стартово сама в първата година, ми е помогнало доста да запазиме тези клиенти и съответно да продадем бързо първия камион, оттам втори и така нататък. Вече предстои 21-и камион сега да бъде внесен на тази шеста година. Впоследствие се обърнах към европейска програма, естествено, като млад предприемач. За мен това беше единствения вариант, чрез който аз мога да чужди средства да направя по-голям оборот на компанията. Одобриха ме като физическо и като юридическо лице по програмата за младежка заетост за млади хора до 29 години. Това нещо се случва преди 3 години.
към онзи момент 400 собствени клиента на територията на цяла България, предимно ресторанти, тъй като при нас в този алкохолен бранш това са обектите, които правят по-големия обем. От 7 кадъра, за които ме одобриха по Европрограмата, признавам, беше доста трудно да намеря хора, които отговарят по автобиография и по трудова книжка. Това, което се търси в програмата. В крайна сметка назначих успешно 3 души и след края на програмата успях да задържа единия кадър на собствени разноски, докато така по взаимно съгласие не решихме във времето да се разделим, тъй като семейно решиха да заминат за друга държава да живеят. Да. Предполагам заради кризата. Сега сигурно ще ме питаш и за кризата как се отразява при нас. Ние не продаваме дезинфектанти, ние не продаваме вино. Затварят ресторантите и хотелите точно и край. Точно така при нас се отрази негативно, естествено, но пък позитивно на онлайн заявките. Сиреч хората като седят вкъщи и гледат реклами така повечко. И телефона почна да звъни, Facebook страницата започнаха едни съобщения и съответно доставките се случваха с необходимите мерки, нали, до домовете на хората. И това продължава и до днес, като, слава Богу, вече така мерките се поотпуснаха. Здрави са хората, вече си пият и по ресторантите, не само вкъщи. И така се радваме на подем тази година. Ники, ти пил ли си македонско вино? О, да. Имам даже предвид. Да, да. Е, как е? Харесва ли ти? Да. Харесва ти. Балканския регион е относително подходящ за, според мен, просто изказвам лично мнение, относително подходящ. Теруара ни е много, много добър. Но основно за червените вина, считам, че тук в Балканския край бели вина трудно правят. Мисъл правят, но няма нужда. Какво вино отнасяте? Ние предимно бяло и розе избата произвежда, съответно това и внасяме, по-малко червени, но пък в опозиция на това Мундус Вини конкурса, който е всяка година, сега се радваха на 30-я конкурс 2022-а, имаме златни медали с 7 от червените ни вина и 2 сребърни с бариковите вина, пак червени. Какви вина? Да. Които са в барел? Барика, това означава, че отлежава виното след инокс, който ние реално ферментираме. Вината ги слагаме между 12 и 18 месеца, зависи коя линия затваряме, в дъбова бъчва, която обикновено използваме само единствено сезон. След това отива или за ракия, която обаче ние не произвеждаме и продаваме на други изби, или директно за реклама в обектите, като бурета. Френски дъб ли ползвате? Френски дъб и американски. Зависи кое вино искаме да отлежи повече. А сега на Мундус Вини взехме и Best Producer 2022. Сиреч от 86 регистрирани изби в Македония. Ние сме най-добрия производител. Бре, значи и македонците правят хубаво вино, защото и българското вино започна на пазара да печели вече награди, нали, и започна да става разпознаваем, нали, бранд. Ето и македонците очевидно успяват да го направят това. На Балканите доста се развива производството. Аз имах предвид, че не че са лоши белите ни вина на Балканите, пак визирам, имам предвид, че червените са доста по-добри от белите. Сортовете са различни. Например, ако в България се гордеем с маврут, македонците се гордеят с вранец, нали? Нещо, което е съвсем местно, нещо, което като вид грозде расте там добре на този теруар изцяло, като слънце стое на почвата. Ама вранец е червено. Червено, да. Например, тук на времето ние сме съдили ризлинг и ръкацители, което е по-разпознаваемо. В Македония съдът сме деревка совиньон. Нали? Различно. Ама това вранец, примерно, за българския вкус добре ли е, защото аз съм чул, че на българите има малко странно това, понеже не пия много алкохол и да не кажа хич. Значи за българския пазар мога да кажа, че така доста добре се котират сортовете Каберне Совиньон от червеното, като разпознаваем сорт Мерло, също доста Мерло, в купаж също ги предпочитат, докато
Предполагам, че бранда като македонски е по-интересен с различните сортове, случая от червени, нали, говорим Вранец, и ние наистина продаваме най-много Вранец. Сериозно? Да, от всичките червени сорта, които внасяме. И как българите го харесват? Да, той е по-плодов, една идея. Радваме се на доловими ноти на черна боровинка, червена боровинка, малина и черен пипер. И за червени меса, просто като кажат македонско вино, Вранец. Ти вече, пил ли си Вранец? Вече да, се да, знае. Да, пил съм. На българина по-моинтересно, нали, според мен е пак казвам, да. Каберне, Совиньон или там и другите видове кабернета, Мерло, можеш да си купиш от всеки магазин. Всичко, което е малко по-екзотично, на българина е интересно. Да, значи ние сме любознателен народ. Определено, да. И може би това е и причината да купуват повече този Вранец, защото има нещо екзотично, нещо различно. Като е Македония, интересно. Да. Като е Македония, това е сорта. Някакви планове имаш ли, Войвода, ти за бизнеса сега нещо? Как смяташ да, какви са ти целите след като свърши вече и кризи? И да си купя яхта. И... Да, така е. Да. И да си гледаш на хата. Имаше такава хубава реклама на нашия хлебозавод на времето. На Габровския? Да. Тя беше нещо от сорта на какво му трябва на един човек. Една яхта, бутилка хубаво уиски и къша и хляб. Да. Хлебозавод Габрово. Да, да. Та, нали, аз сега яхта, Митко уиски... Митко ли се казваше трябва... собственика на хлебозавод? Те бяха доста... Да, и... Като си купа яхта и бутилката уиски, ще продължим да работим още повече. Работа... За мен работата не е работа, за мен е удоволствие и хоби, съчетано и потребност. Добре, Македония, Гърция, Румъния спомена. Да. Ми дай да хващаме цяла Европа. Що предстои, не? Предстои, не. Предприете съдействие. Натали, ти? Аз съм за, особено когато ми нещо българско, съответно българската ми жилка, да се наложиме по Европа. Все пак сме европейска държава, така че да достигне и български качествен продукт до масовия потребител, а не само да се радваме ние на техните продукти, внесени в България. Доста западни вериги имат представителства тук. Признавам, че съм клиент на марката Bebo. Така че в една от западните вериги, които са тук големите за козметика, си ги купувам с удоволствие, мокрите кърпички. Така че да, ще се радвам в същата верига минимум да достигнат и обратно в цяла Европа. Нали? Предполагам, че ако капацитета се разшири и производството, казахте 80 семейства, че храните, нека станат 160, ви ги пожелавам тая година. Плана до, е до края на годината да станат, да видим. Да, сега, да, как ще станат от 80-160, как ще превземем света, ще говорим след малко, когато поканим в студиото нашия бизнес стратег и партньор Мартин Йорданов. Но преди да го поканим, ще направим една кратка пауза. Връщаме се след рекламите отново в нашия бизнес клуб, където до този момент си говорихме спокойно с Натали и с Ники. Но това сега ще се промени, защото влиза той, нашия бизнес стратег и консултант Мартин Йорданов. Заповядай, собственик на бизнес клуб Кантарели, производител на невероятно качествени облекла, мъжки облекла. Има фабрика в Русия, в Италия. Това е хубаво на този бизнес стратег, че си и бизнесмен. Що ти е много стратези, дето... Нали можем и на вас. А, и на него има. Ръци. Ръци. Здраве. Македонско вино. Да пиеш малко, да видим как ще... Македонското. Близко ли до границата? Да, близко е избата. От Петрич като мине, то още 30 км. Знае ли избата, че има граница? Знаят. Да. Мисля, лузята не знае. Лузята не знае. За съжаление, плащаме и ДДС и мито. Не, не може. Пак габровски номера. Пак габровски номера. Аз се много се радвам, че ме поканих ти в тази ваша сбирка, която правите гъде. Да. Ама трябва да говориш за числа. Защото ви много хубаво говорите така за емоции и за чувства,
Дадохме ми за числа. Аз чух такива числа от рода на 20 години, 80 човека. 24 години. 24 години. Не си чул прямо. 24 години. 20% веднага отстъпкане на... ДДС-то махнахме. 20 години, 80 човека. Искате ли да се развивате, да сложим в числа? Казах, че до края на годината иска... Колко да пиша аз? 160. Колко? 30%, 40%. Защото идеята, вижте, трябва да кажеш накрая какво ще правим. Значи накрая на предаване трябва да ви да поемете някакъв ангажмент, да кажете, увеличаваме си бизнес с 10%, с 20%, с 30%. Не, това е... Не е задължително да поема тия ангажмент. Ама, какво правим това предаване? Разбираш ли? За какво правим това предаване? Идеята е надграждане на великани. Вие сте великани. Идеята е чрез един разговор с една мощна атака, която направим, една стратегия, която направим, да ви помогнем ви да се сетите за вашите мечти и да ги реализирате. И това е. И просто накрая да го сложим в числа. Какво ще иска яхта? Яхтата е просто инструмент. Инструмент просто аз, за някакъв. Аз бих казал, че към този момент съм се сбъднал всичките мечти, които са били в личен и в професионален план, колкото, както и да ви звучи всъщност, на ти, нали, щяхме да се говорим. На ти. Винаги може да се награжда. Винаги може да се награжда. Няма още накъде да се спори. Винаги може да се награжда. При мен не е презумпцията, че трябва да се сбъдна някаква мечта. Не става дума за мечта. Сбъднах мечтите, сега от тук нататък трябва да покажем, нали, моя план, или така да се каже, моята мечта е да покажем, че в България могат да се правят хубави неща, хубави продукти, които ще са... Хареса, нали? Които са достойни на качество на международните продукти. Колко са научили бизнеса си? 30% или 300? То това е. Значи другото е да си жив и здрав за нова година, нали, пожелание да си жив и здрав. Това е въпрос на гледна точка. Е, долу-горе, да запиши едно число. 15%. Аз нямам нужда да казвам с колко искам да си развивам бизнеса и в каква посока, може би по-интересно е в каква посока. Защото числата са си просто числа, поредица. Идете след 2 месеца да дойдете на място и да покажете, че е реално, защото българския бизнес в момента има проблеми и трябва да му покажем, че това е възможно. Просто не става дума за да ви кажете оборота си, а да кажете, да, мога да увелича 20% това... и да го направим, защото ако не го направим, хората казват, не сега момента, не сега нещата, а хората искат днеска да ядат, днеска да се увеличат заплатите. И ние менеджери сме новите герои на новото време. Сега медицинските сестри се свършиха тяхната работа, сега ние предприемачи трябва да свършим нещата, а не българите да ходят да работят в чужбина, да може да увеличим заплати сега и веднага днеска. Не да ви кажем след 10 години, ще увеличи минималната заплата минимално. Ето, примерно, моята задача е да увелича заплатата по 2. Това е задача, ще го направя, защото излизам на световни пазари. Примерно, аз тези неща, които ги говоря, ги изкарвам да увелича заплатите по 2. Ако иска 1000 лева, утре да бъде 1000 евро. Това е целта ми, то в най-скоро време. Така е най-скоро време, трябва да го направя за 2 колко години. Колко да пиша? 2 години. Okay. 2 години. За 2 години. На 2 години не е скоро време. Ами, това е средно. По две, защото държавата обещава по 10% минималната. Аз обещавам другата заплата. Да. Максималната, по 2. Ето това е. Тя не е максимална 1000 лева. Не. Реалната заплата, която върви. 1000 лева по 2. Да бъде, защото друга да взема 1000 евро в България, друга да вземаш 1000 евро в Лондон. Извинявай се. Да. Това твоето е една достойна цел, нали, която е достойна за уважение. Ние сме малко по-скромни, което не значи, че... Затова сме тук да помагаме на хората. Затова съм тук да помагам на хората. Колишки, аз много се радвам, че в българския... Помагай, защото не познавам хората. Не се обидят. Какво да помагаш? Ами не, тя в крайна сметка е на половина. Число. Българка чух е на половина число. Си. Не, не ме интересува каква е. Интересува е числото. 21 камиона каза, нали? Това на месец ли, на година ли? По един тир, ако се случва на месец, аз бих била наистина доста щастлива. Което на година... Каза 21, каза, че правиш. 21-ви предстои сега да това се... Това за годината ли е? За 6 години. Значи за 6 години се направи 21. Да. А може, а колко можем да увеличим според тебе? Аз искам по 12 на година. Нали, това ми е не мечта, а цел, която в крайна сметка мисля, че е постижима. Аз какво уникален твой продукт? С това, че наистина няма никаква захар във виното. Смяташ, и хора с другите диабет... Другите вина казват, ние имаме много захар, купите си от нас. Ние може да го гарантираме. Нека така да го кажа. Ние може да го гарантираме на инспекция, че наистина вътре има само... Чакай, излез от тия рамки. Почни по друг начин. Аз не разбирам от вина, не разбирам от захар, разбирам от... С какво си уникална? Защо да купуват твоето вино? Хора с диабет могат да го пият. Хора с високо кръвно, да. Много хора, това е болестта, която е, може би, трета най-развита в света, след рак и така нататък. Трети? Третата в света като най-развита по обем болест и диабета. Много хора с диабет. Нямам представа, но са доста. Идеята е, че когато ние зареждаме нашите клиенти,
хора с диабет идват и казват, това вино мога да го пия, без захар. Колко клиенти имаш към този момент? Към този момент имаме снабдени над 5000 клиента, които са... 5000 магазина? Не, 5000 магазина. Клиента. Като крайни ако говорим... Да, като крайни потребители. А ти които... не даваш на магазините? Да, въпросът е, че едното са клиенти, обекти, магазини, другото са частни крайни клиенти. Така че може би не разбрах правилно въпроса, който за да не отговоря. Достигнало е до над 5000 клиенти. Да. Имаш колко магазина? В момента ли? Да. Магазините са може би 50 магазина, тъй 50 като магазина. На нас това не ни е таргет. Дай да ги смятаме сега. Дали са 5 добре, клиента? Нека да ги смятаме. Не е ли важно също така и в кой ценови сегмент оперираш? Защото... Няма никакво значение. Това също въпросът е, че това не ни е таргет. 5000 клиента имаш. Моля? Ти смяташ, че имаш 5000 клиента. Не, казвам, че над 5000 клиента е достигнал продукта. Аз смятам, че нямаш 5000 клиента. Аз смятам, че имаш 50 000 клиента. Защото добре. Всеки един от тях. Той го купил, защото е доволен. Просто трябва да го накараме да те презентира пред негови 10 клиента. Ти имаш 50 000 клиента, разбираш ли? Просто ползвай си ги. Мултилевел, така. Много мултилевел. Ако това му е стратегията на него, аз го говоря внимателно. Те са ти промотъри. Ако ти ми дадеш тази вино, знаеш колко хора ще разказвам? Аз съм доволен от това вино. Защо да разглеждаш като клиенти? То се случва, реално ние ама така растем. Ама те са ти промотъри. Да, да, така. Значи поне на 10 човека ще го направи, значи ти имаш 50 000 клиента. Подготви се да тези към мен да тръгват и погледни на клиенти като промотъри. И направи така, че бутилката да не бъде консуматор към тях, а да бъде рекламно послание към следващите тяхни гости. Ти ми каза захар, нали така? Точно така, няма захар. Захар, кой трябва да гълта захар? Който има диабет или въобще никой не трябва да гълта захар? Ами. Който е на диета, не иска захар. Никой не трябва. Чакай, не трябва ли никой да ни гълта захар? Чакай малко. Ти знаеш, че не мога да ги огранича хората. Чакай само да те питам нещо. Те трябва да изберат. Знаеш ли какво е здравословно хранение? Здравословно хранение трябва да гълташ захар. Значи ти имаш най-добрия продукт, бе, момиче. Ти си милионерка, бе, човек. Що не го каза? Абе, човек, тя е богата, много богата. Абе, човек, имате уникален продукт, не го рекламирате. Кой иска да гълта захар? Я виж какви стомба сме направили. Какви ги говорите? Доколкото имаш уникален знам, продукт? Никой не иска. Рекламирате се. Ето това е цялото нещо. Да откриш уникалната си оферта и да кажеш виното, с което не напълняваш. Виното, с което няма да имаш калориите. Виното, което пишеш, има само удоволствие. Промени офертата и си готова. И почни да вкараш камионите. 12 на месец, нали така каза? Дай на Боже! Ме ми се, така, как да кажа? Човек, не се звърни да мечташ, бе, човек. Мислиме прогресивно. То тук не го пише това нещо никъде, че примерно няма захар. Пиши ли го някак? Аз не мога да го видя. Идеята, с която говорим... Примерно, че този продукт на практика е подходящ за хора, които не им е позволен да консумират. Само за мен, Христо, защо на мен трябва да е позволено на човеко? Виж какви калории съм направил, нали? Точно това е диета. Знаеш ли кое е най-многото калории, къде има? В алкохола. Да. Тя е решила проблема. Да. Тя е решила проблема, разбираш ли? Тя е уникален продукт, бе, хора. Вижте златото, което държи в ръцете си. Вие рекламирате там избата, морето, небето, тюни. На всичко това пише. Че ти вината, ти имаш и конкуренция в тази област. Може ли да по този начин не. Опа, готови сме. Тук сме готови, шестицеме вече. Ето, по този начин няма конкуренция. По този начин готова наистина си. Не. Ето това е силата при мене. Да. Значи ние работим да открием на човека уникалната оферта, с която може да мултиплицираш бизнеса си. Дума, със сигурност може да го лечиш по 10 поне. Поне по 10. Ако сега правиш там, не знам колко това си. Това е целта. Също, ами значи, ако за 6 години си направил 21 тира, за следващия 6 трябва да правиш 210 тира. Подготвяй се. Амин, дай Боже, както се казва. Виж, цялото... Въпрос чакай е сега малко. Чакай малко. Ако аз съм пилот на самолет и ти кажа, али качвай се и дай Боже да не стигнем, кога се качеш? Сега не вярваш ли в това, което ти казвам? Абсолютно, аз вярвам в продукта. Ама виж, продукта преди да се намаса, ти беше някъде там по полетата, до Македония, на 30 км, не знам какви глупотевици, ето никой не го интересува това нещо. Какво е ползата за мен, разбираш ли, моята полза, аз съм твой клиент. Моята полза е, че аз няма да дебелея, като ти пият 5 бутилки вино на вечер. Точка. Добре, нека това така е полза, да. Това е полза за мен. Това е битрек, една, също, най-голямата, да. Най-многото калории. Отиш на един диетолог, ти казва, не пи алкохол, там са най-многото калории. Хора, трябва да умешваш и едната идея с другата идея. Това е най-уникално. Ти си ходил скоро на идеята. Ти няма разбра човек, за да можеш да правиш такива стратегии, трябва да бъдеш като Шерлок Холмс, трябва да проверяваш той, за да можеш да комбинираш нещата. Ти не можеш да си направиш стратегия за тебе. Трябва да направиш стратегия, която е мащабна. Да, той хвана целта точно така. Ето. Да, той хвана целта, виж какво става. Съгласна съм. Не ти знам името, обаче ти знам, че имаш уникален продукт на зрите. Чакай малко, сега като излизи от време ти ройката, прави голямото парти, голямото шоу. Добре, и още един въпрос. Каква ти е социалната кауза? Ще напечелиш пари, какво ще направиш после? Тези пари.
защото аз искам да си купувам продукти, с които имат зад гърба си нещо. За защото, да. Примерно, някой спасява горите в там Южна Америка, примерно. Ти какво спасяваш? Имаш някаква кауза? Аз съм съгласна с това, което казвате като послание. Еколог съм, магистър. Конкретно вече е. Те е такива конгрес, за което спасявам три дървета на центъра в София. Примерно, аз знам. Нещо спасяваш ли? Ние искаме да засадим дървета. Искам. Да засадим дървета. Кога? Колко? Има обезлесени наистина доста от пожарите още 2007 година да централни местности. Да ти подскажа ни дървета, които стоите чакат. Гората... Да не казвам сайтовете, ансамбъл, нали, които го правят това нещо. Ансамбли България, живи ансамбли. Май, какво... Знаеш какви заплати вземат? Само дървета ли сме? Всичко друго сме, ама само дървета. Значи българският танц, и македонският танц са единственият нестандартен танц, неравноделни такти в цял свят. И това е златото на нашия народ. Български и македонския. Никъде го няма. Знам. Що не подкрепеш тях? Прямо като идея, ако мога така да вметна, бариковата линия на червените ни вина е кръстена на най-известния ансамбъл в Македония. Супер. Кръстена е Синтезис на самата група и сме спонсорирали доста техни клипове, един от които е сниман и в Избата. Просто насочваната към по-живи неща. Да. За дървета има много такива хора. Ама като искаш на българския пазар, тук да се сложа сега, като искаш на българския пазар, българе, няма македонски. Ти да насочвам в тази посока. Да. Насочвам в танци, ти, защото пиш вино и танц. Нали знаеш, че са близки нещата. Ето това е партньорското отношение. Какво сега ще подкрепя дървета сега? Никой не да обикравим дърветата, играем и танци. Не, понеже ние съдиме лозе, нормално е да посадиме и малко дървета човеко, за чист въздух. Човеко, гледаството на клиента, човеко, гледаството на тебе. Аз пия вино, играя танци. Ако ти им подкрепяш танца, много вино ще пия от твоето. Искаш ли нещо да в моя полза да кажа? Искам. Ще направим по-хуба реклама от дърветата ни. Като напълним 5000 души зала едно на НДК, като излезем и като кажем този концерт става благодарение, друго си от трите дървета или петте дървета. Тъй, че от маркетингова гледна точка ние сме по-добра. Нека да са 50 000 дървета. Съгласна съм абсолютно. Това е директна реклама. Абсолютно съм съгласна. Не говорим за реклама. Виж, не говорим за реклама. Говорим за... надграждане. Реклама е да се учиш и получаш визитки, да се правиш сайт. Тук говорим за грандоманско нещо. Извинявай, кога си мечтал ти да преземеш пазара? Даже не посмя да го мечташ. Ади да ни малко е Владе. Ни си дал очи ти хубаво виното, а вече за каза си спросил Ева. Само за Македония, за България ли можеш да го продаваш това вино? Договорът за представителство на Избата за България е подписан, да, с мен. А можеш ли примерно и в Румъния да го продаваш? Всички държави, в които няма дълвина, няма проблем да се предложи, но естествено. Но можеш да смениш маркета и да продаваш кейт си искаш. Не, може да смениш маркета. Марката не. Ние налагаме бранд. Да, ние не правим нещо, което другите изби правят в услуга. Например, винаги мой да добавиш марки. Парите ни миришат, нататък. Казал Цезар и сложил такса на туалетната в Рим при 2000 години. Хора, това е политика на Избата. Абе, виж, ако намерим клиент 1 милион и му кажем да си ни марката, човешка не е политика, да не ги щатя с пари. Повярвай, питай го и сега ще каже, съгласен съм, кажи, по-марка да сложа. Може би трябва да отидем заедно до Избата. Готов съм, готов. Заедно искам да прекъснем за кратко една малка пауза. Таман бяхме на нивото, ти го прекъсна. Таман за пари говорих на човек. Кратка пауза. Добре, тъй добре. Тък му стана горещо в студиото и аз прекъснах за реклами, но сега отново може да продължат дебатите, тък му почнахме да говорим за пари. При това обаче искам да попитам Николай, примерно ти с такава стратегия на тебе би ли ти повлияла, примерно ако знаеш, че това вино, което го пиеш, няма захар и ти да купиш това вино специално заради това, защото знаеш, че няма в него добавена захар. Това нещо би ли ти повлияло на тебе като клиент? Аз съм доста сериозен консуматор на вино и малко ми звучи това клише. Във всички вина няма захар. Тя захарта се разгражда, за да стане алкохол. Да. Нали, то виното затова става на вино, защото захарта се е разградила и е станала на алкохол. Ема да, ама някъде добавят? Значи за фруктозата, която се получава по естествен път, съм съгласна това, което той казва, но ние казваме за рафинирана захар, която
много изби не си признават, но когато гроздето не е зряло, например в България наистина едва 100 дни при добра реколта се радва плода на зрение, изкуствено добавят, за да тръгне ферментацията. Ние това не го правим. Конкуренцията няма да има време да те спори. Не се улавяй. Не, ти говори, не говорим за други реклама. Неща. Слушай ме малко. Иде да спориш с критикарите. Слушай ме малко. Ти служи главната реклама. Без захар. Точка. Нека ти реклама е моето тогава захар. Е така. Ти си единствената света. Да, всички говорят дъбови бъчви, мъбови бъчви, глупотевици отзад. Четеш, сумайте си глупости. Това е основното нещо. Служи го това нещо, защото всеки човек се страхува за своето здраве. Това е най-ценното нещо. Нека ти докажа, че го нямат. Ти се сетила. Като ние кремвиши с месо. Точка. Точка не идея да спорваш за нещо. Това е уникалната ти оферта. Ама преди да сложи каквото и да било по етикета, трябва да го съгласува с 100 институции. Естествено, ще се съгласуват и няма да дължи хората. Това да си го слагаш, който си искаш, както искаш. Не, това на инспекция и на лабораторен тест е така. Ние имаме всичките сертификати, затова не ни притеснявам. Когато говорим за какво, идея да говорим за как. Ни говори само в момента, искаш ли да имаш небостъргач? Викаш, ама чакай, ще бъде стъпалата, може да падна, че има инспекция. Ебе, човек, може за 15 години да направи проект за небостъргач. Искаш ли да имаш небостъргач? Да, искаш ли кой не иска? Еми тогава, слушай сега, аз ти пия, разбираш ли, ти такова ще чукаш на барабан, да искаш, ти помогна. Аз се занимавам с консултирани на много големи компании, които осъществяват резултати. В смисъл, във всяка една фирма има нещо, което ограничава бизнеса му да лети. Той не е нужно да прави чудеса, ето аз не ти казвам променя какво знае. Променя просто посланието. А ти викаш, трябва да го документирам. Документирай си го, да съм ти казал, лъжи хората. Ти каза думата, аз се лових за твоята дума. Ти ми каза, няма закър. Точно така е, аз трябвам, че си дошла тук да лъжиш. То е документирано. Това да, не ме да, интересува. Говори за какво. Да. После ще говорим как. Говорим, искаш ли му стъргач? Трябва да сложиш на клиента най-ценното нещо, което е важно за него. За него, за този човек. За какво е важен човек? Да няма захар. Разбираш ли? Вари при диетолог и първото нещо казва, спри алкохола, там има най-много калории. Къде да знам какво за калории? Захарата сигурно за калориите. Откъде да знам какво има твоя кола? Ти разбираш от бензини. Аз отивам, взимам най-кой бензин. Да ми чука колата. Нафта ли, да, какво се казва? Супер. Имаше така дизел. Българска реклама без фосфати. Ми, това е много знаеш ти фосфати, какво е, да, има ли... Клиента в момента в България е все повече образован и все повече чете. И четат всичко. Аз искам само да кажа един пример, извинявай, че те прекъсвам. Това е в Германия се случва това нещо. По времето пак на такава грипна епидемия. Христо, говорим за пари. Говорим за пари. Да, за пари говорим. Аз искам да поема ангажимента, точно колко пари ще увеличи. Аз ще се изкажа сега. Давай тогава сме. Давай тогава сме. И някаква компания в така германска произвежда бира, нали? Започнала да рекламира, пийте от нашата бира, защото гарантираме, че нашите бутилки предварително се дезинфекцират, няма никаква опасност от зараза. Те не казват, че на другите не се дезинфекцират, разбираш? Те казват, нашите ние гарантираме. И го набиват това нещо. И тъпите германци се избият да купуват. И то е било видимо, защото те палетите избили са подредени, този палет се изпразва поради проста причина, че хората дали гаранция, че дезинфекцират. Добра маркетингова стратегия. Няма... Ето той може би точно за такова нещо говори. По такъв начин, нали, да се поднесе информацията, че някой друг може да го твърди, че и те го имат също, е да твърдят. Ние не казваме, че те го нямат. Вижте, колко ще увеличиш бизнеса си след този разговор, който направим? 10%, 20%, как го виждаш? 30%? Надявам се на по-голяма популярност от предаването. Колко? 30%? Да го поемем като... Надявам се да са 50%. 50%? Надявам се. До колко месеца? Ами до един месец. Това не остави това. До колко месеца? Остави се едно продаване. До един месец, надявам се. До един месец? Да, надявам се да достигне. Това е супер, 50% случиш оборотите. Да, защо не? Христо, запиши след 2 месеца да дойде да направи презентация, дали това се е случило, ние поемем ангажимента след предаването, евентуално да говорим по стъпките. Как? Добре. Това като казвам, защото това са стъпала, които трябва да извървиш, защото то е, едното е какво и говорим само за какво, после как, евентуално. И тези 50% са съвсем реални, защото ти имаш уникална оферта в ръцете си, момиче. Ти просто аз ти улових между 30 тях изречения, които говорихте за глупотевиците. Македония, бля, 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 морето, не знам какво. За глупости, какво да ги слушам тези неща? Ми трябва точно конкретно едно нещо. Лекар, какво ти казва? Трябва да ти откри. Точно това ти болестта, дава ти антибиотик, но другия да се работа. Точка. Ти каза най-ценното нещо. Най-ценното нещо на твоето вино е без захар. Не ги знам другите да имат захар. Ти го каза. Няма лъжим хората. И това е. Затова тези 50% са абсолютно реални. Аз съм сигурен, че мога да учиш поне по 2 и по 3 бизнеса си. Няма ти кажа, че е по 10, защото да не заплашиш, нали? Ма защо ти, извинявай, ти ми кажа, че имаш 5000 клиента, нали така? Над 5000 клиента е достигнал, да? Не, не мога да имам на всички. Нищо нямаш. Не мога да имам на всички. Той си измал, бе, момиче.
Зими си ги. Това са крайни потребители, няма как да поискаме. Ами, поискай му, кажи му, рекламирай се при нас и следващата бутилка ще бъде наполовина. Как ви човек, вика, какво правите? Имате клиенти, не ги ползвате. Ако се регистрират на сайта, всеки клиент, на всеки после клиент, с мел ще ги облъчва всичките. Аз подавам костюм. С един мел те слизат до... Аз ще ти бъда по-полезен от него, ми се струва. На всеки клиент в цял свят, но имам трите имена и телефона. Подавам костюм по поръчка, името. Мартин Йодоров. Потвърждавам, това е така. Така е, разбираш ли? Как ти и знаеш ли какво му казва клиент? Аз съм го виждал с очите си това нещо. Тук е тук вътре на... под джоба. Вот, тук бе, покажи си, че на тебе е написано, бе, твоето е написано, е, покажи горе. Да. Покажи горе, по, името, по-навътре, по-навътре. Еми, то не се знае, че си го името. Христо Димитров, нали, той ми го е написал, значи ми знае името. След като... Ти сам си го казал. Да, но това нещо, което искам да кажа, че беше много интересен случай, гледам на костюма, написано под джоба, на латински нещо, на латиница. Обаче не мога да... на никакъв език, не познавам езика, нали? Нито немски, нито френски, нито английски, нито нищо. И като попитахме какво е това нещо, защо пише тук, оказа се, че някакъв белгиец си поръчал 4 костюма в фабриката на Мартин и искал да сложи на някакъв фламандски поет стихове под джоба, за да има уникално човека. Нещо, аз не го знаех, но добре, браво. И човека си поръчал 4 костюма и то с нашия муши и му пише тук на фламандски език. Това ми хареса като идея за дамата, е какво се кажеш да направиш по подарък. Що той може да го направи? По време на рождения ден да има някакво послание за мене, като си купувам вино от тебе. Един тикет дяло взе, напечатай го. Няма проблем, естествено. Ей, го готово е. Естествено. 5000 адреса вече имаш. Добре. Вече имаш 5000. Преди имаше само... Просто си мислиш, че имаш. Значи твърдо на човека, а имейла трябва да имаш или там, как се казва там, месенджер или там, всякакви такива канали. Може би, защото това мен винаги ме е дразнало да ме облъчват така с имейл в спам. Съгласна съм, че може би някакъв процент ще има обратна специална отстъпка 50%. Няма да ти се разсърди да ми го пратиш. Повярвай ми, рождение ден, то ще си търся вино и 50% ще ми дойдат дюшес. Е, 50% много висок процент. Един път рожден ден имам бе човек, ще до 100 човек ще рекламирам. Тя даже там ми гледа безплатно да рекламирам. Дей си да бъде тялче ме, дайте за цел да те. Ще се чуем след предаването. Четете тази Библия, пък презрете ли четете? Само как ви е удобно на вас? Какво пише Библия? Дай кажи, кое е най-важното нещо? За една минута ми го кажи. Дали. Чакай, стой. Айде да видим малко послание. Когато превръщаме водата в вино. Да, дръжки. Пиши ме, Библията пише, уважавай ближния си. Следна дума, уважавай клиента си. Това пише. Уважавай ближния си, той е твой човек. Естествено, ние няма да имаме такива продажби. Обичай го, те да бъдих. Ако не сме уважавали клиентите си, реално погледнато, нямаше да ги имаме тия камиони. Направи му стъпка специална за рождения ден. Един път. 5000 клиента, по 10 ти имаш 50 000 клиента. Съдна дума, по 10 бизнесът ти може да се увеличи, но това 50 го пое като ангажимент. След 2 месеца покани дамата, нека да го разкаже, че е реално, нека другите фирми да видят, че това е реално и че винаги може да се повиши бизнеса на един. А с парите, които спечелиш, направи благородна кауза. Задължително. 10% поне точно трябва. Точно ще да кажа 10%. Трябва да даваш преди 10% поне. Да отпечаваш, така и Библията абсолютно пише. Абсолютно съм съгласен. Сега само България да направи... Да. Между другото... Не, защото, защото няма нужда... всеки човек вече иска да участва в някаква кауза. Докато си пие виното, искам да участва в твоята кауза. Ако нямаш кауза, си купя друго вино. Разбираш ли? Ето това е една уникална оферта, която 99% от фирмите не го правят. Питай ги какво правиш. Никой нищо няма. Правят пари. Що правиш пари? Кажи ми, що го правиш? Да спася училището, да спася той, да спася от нещо. Кажи бе човек, напиши там отдолу. В бъчви, че го правите, разбрахме. Вече на всички бутилки пише бъчви. Това вино се прави и подкрепяме ели кои са дървета. Или кои са танци. За сега сме подкрепили световното по художествена гимнастика в България, без реално някой да ни търси, поради факта, че... Рекламирайте се, хора. Рекламирайте. Поради факта, че поддържаме спорта. Трябва да го обърнеш това нещо в самата маркетингова стратегия, да го вкараш това нещо. В Македония специално, пък всяка година състезанията по делта планеризъм, пак е вид спорт. Пиши ли го на бутилката? Не го пиши. Не, в сайта го пише, естествено, който иска да влезе. Знаеш на кофичките как пише на киселото мляко? Една стотинка от всяка една кофичка отива за рака на гърдата. Ето сега давате хубава идея за етикета. Нали за това нещо, да. Да, точно така. Това е нещо, за което виждам ги абсолютно. Браво. Да. Е, Христо, готови. Само искам да кажа нещо, понеже познавам в някаква степен маркетинга на Николай, те правят точно това нещо с болниците, нали? Те подаряват.
То е 100%, т.е. те нищо не вземат. Даже дарение правим. Дарение, да. Не го рекламират. Не го рекламират. Ето това е проблема. Но рекламират го, ама малко. Сега според мен той трябва, трябва да го рекламирате, за да бъдете образец за други компании. В болници, в рекламираме, правиме го всичко. Ама не го рекламирате. Рекламираме го. Аз не знам как го рекламирате. Скромни сте в това. Не си ли в таргет групата? Защо не съм в таргет групата? Ами ако си дядо или баща, окей. И значи смятате съм катъртели, нямам деца, нямам дори... Чеко, защо не си решиш аз да кажа на парчета? Защото не си в таргет групата, която обследваме. Ти смяташ, че има бебен за едицко по твоите неща. Аз съм пращам парите ви, човек. Аз съм ти твоя клиент. Ти пращаш той парите, не да говоря с него, но той е него проблем. Не. Той се поставя ограничение, казва, с мен няма говориш. Не, напротив. Аз се знам всичко, имам всяк... Виж, не мога помощ на никого. Доктор мога помощ само ако разрешиш. Кажи ми на слой да го умножим по 30% поне. Ама не ми е интересно това. Е, но не ми е интересно. Ама дай ги на просто парите, бе, човек. На ти не ти е интересно, но не му трябва парите. Ама моята цел не са парите. Аз имам пари. Ти всичко връщаш в пари. Ама, при нас не е това. За да го той да танцува. Ние имаме кауза. Е, кажи. Те парите си идват. Е, добре, тези кауза, защо не добавиш още 30% пари вътре в нея? Или 50%? Това е добра идея. Е, добре, да ги умножим. Ще ги умножим. Окей, колко клиента имаш? Колко клиента имаш? Не знам. Как да ти благодаря? Но знам кого... половина семейства казва... Но знам кого да попитам, който може да ми каже, което също не е малко. Добре бе, ама тук си дошъл, защо не го ползваш? Ето, примерно, давам ти пример. Чук преди малко каза, Гърция имаш 10 милиона, Румъния имаш 20 милиона, България имаш 6 милиона, Македония имаш... Ти имаш пазар от 30 милиона, ти даже не ще да ти кажа, че вече си по 500% може да спечелиш пазара. Само трябва да решиш мерника, нищо повече. 30 милиона вече пазар имаш. Аз влизам в студиото, ти 28 години работиш нещо, аз те умножавам по 30 милиона и ти ви кажеш нещата са. Добре, няма проблем, другото правя, пак съм така. Не бе, ти си много добре, не мога ти помогна вече човек. Трябва отиш пред доктора да се обличеш, да кажеш температурата те измеря, ти кажеш нещата служим. Добре, окей, ето ставам химикал, колишки, как е? Двома си. Ама аз не те познавам, ти затваряш. За кого си дошъл да си говори с мен? Що не го предупреждаш? Трябва можем бизнеса подвени, си говорим за празни приказки. Защото ако не дадем шанс на другите фирми да видят, че е възможно, защото всички фирми говорят, аз колко, нямаме шанс, не можем да успеем, не трябва да имаме образец, че можем. А ти си успява фирма, ти се срамуваш да кажеш, че печелиш. Аз печеля и искам да печеля и помагам на хората. Аз не се срамувам да казвам, че печеля. Печели и ще печеля повече. 80 клиента са брал на тебе. 80 семейства, защо не направиш 160? Супер си. Въпрос на време. Ама искам да кажа, че фирмите фалират и всички смятат, че няма бъдеще. А той успял човек не смей да го каже. Защо? Защото в България да си успял човек е срамно. Срамно е. Той е проблема. Тук съм съгласен с теб. И той да се дърпа, защото като съм успял той е мръсник. Не, това въобще не е така. Те са нещата ми, хората се срамуват да излязат. За това съм съгласен, че хората не уважават работодателите. Колко години работиш? 24, не си 24, по две смени. Малко повече. По две смени 50 години. Събота, неделя 75 години. Не, аз преди това и друго съм правил. Искам да кажа, колко години труд стаж имаш. Ето не смея. Аз знам. Що? От мен се знам. Защото за 25 години труд стаж ти трябва да работиш 24 часа, разбираш ли? А не до 50. Е, така е. Затова служителите ни във фирмата трябва да проявяват нужното уважение, защото ние им храним семействата. Но, за съжаление, културата на повечето служители не е такава. Културата на всички служители могат да я увеличим много бързо с... Ей така, вижте да ви кажа как. Да ви кажа ли как? Обществото не е озряло за това нещо. Не трябва такива неща. На никой не му трябват празни приказки. Това по всички тези телевизии може да го чуш. Ама на никой не му трябват празни приказки. Аз да ти кажа пълните приказки. Ако не иска даш 1000 лева, вари утре сутринта и дай 1000 евро, да виж, служители се променят. Гарантирам ти сутринта до вечерта се променят. Какво ми говорите? Парите променят хората. Ние еврото ще го вкараме така ли, че до година 2? Не, иди да си имаш нещата. Само заведе. Ако не иска той взема 1000 лева и е лош човек, служителя. И утре сутринта взема 2000 лева. Познай колко добре ще стана. Защото аз влизам на летището, фърлям цигарите по земята, на летището спирам да пуша. Опа, друга ситуация и човек се променя. Затова и трябва. Ние трябва да вземем на пазари, за да имаме пари и да увеличим заплати на хората. Ние да чакаме правителството. Самото увеличаване само по себе си на заплатите няма да доведе до нищо. Те или, пробай 10 седмици. Аз съм го пробвал. Не бе, пробай 10 седмици. Напълнете от колектива. Напълнете от колектива, увеличи заплата по момент. Липсата на артистка, само ти да говориш, нали? Аз не говоря за пари, искам да говорим. Ако не говорим за пари, аз съм дошъл да говорим за пари. Ама за пари говорим, просто не съм съгласен, че увеличаването на заплата 100% ще дигне 100% ефективността на служителя. Той няма капацитета за това нещо. Ти си смяташ. Неговото ниво е толкова. Само да те питам нещо. Само да те питам нещо. Кой прави непосредствено в Дубай? Кой прави непосредствено в Дубай? Знаеш ли кой? Който иска да ги прави, какво ме интересува? Цигани от далечния изток с милопати. Аз и с добрим заплати. Клишета на мен не ми се слуша. Просто искам да ти кажа друго. Съгласен съм, няма да на кого говорим. Няма ми тема за разговор. Защо да няма тема за разговор? Говорим за пари. Ама за пари говорим.
капацитета на служителя е толкова. Това да му дадеш колко пъти повече пари, той не може да работи повече. Не може да говориш с каза хората. Не може да говориш с каза хората. Е, как да не мога? Той има определен капацитет. Не може да говориш с каза хората. Определения капацитет, той не може да го не може да говориш с каза хората. Ама човек не може да се разходи, че боя. Защото българ отива в чужбина и тогава работи качествено. Защото получава пари. Точка. Културата на обществото е различна. Не е само до пари. Няма нищо общо. Дай му те бонус за оплата и ще видиш културата се оправя в този. Не. Добре, не може да каниш хора, които не са готови да говорят за пари. Точка. Аз точно за пари говоря в момента. Аз смятам, че само че повечето неща, които слушам, не са адекватни. Особено когато наистина българи работят в чужбина, независимо на каква позиция. Чакай, циганите не представляват чужбина. Кой ми говори? Циганите представляват чужбина. Съгласен съм с това. Така или иначе еврото ще се вкара в България. Не ти говоря за еврото, Миличка. Говори ти за войни пари. Не, мисля, там е стандарта, така или иначе. Да, ще стане. Ако ние ще получаваш 1000 лева заплата, утре ще получаваш 500 евро. Аз съм ти говорил да получаваш 500 в евро. Аз получавам две да получиш. Нека да стане двойно. Въпросът е, че... Какво да си говори, ви не говориш за пари? Спокойно, що да не говорим? Точно за пари говорим. Смятам, че тогава наистина ще бъде мотивиран служителя. Той не иска да говори на предаване, той се срамува. Защото така е... Ма не се срамува, от кое да се срамува? Защото нормално в България да си говориш бизнесмен, да си успял бизнесмен е срамно. Ама ти говориш само клишета, откакто сме седнали. Това нещо, което той иска да го каже, примерно, ти не търпиш на... различно мнение от твоето. Ако аз сутра на... Това не е моето, това е мнение, което се използва в университетите от 40 години. Не сте го учили, колеги. Дошъл съм да ви го разкажа. Вие казвате, мълчи, добре ще мълча. Ама аз съм прочел 4000 книги и съм дошъл да ви разказвам. Не съм дошъл да слушам. Ако съм дошъл да слушам, ще слушам по телевизора и ще слушам. Аз чета ето японски книги, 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 Toyota, мота, за мен от тук до вас с книги, разбираш ли? И това, за което слушам, ами ето идваш сега. Ето, хадията за мен от вас до книги, това ми говори. Аз съм дошъл да говоря. Ама не съм дошъл да слушам бе човек. А има къде на такива предания тогава? Хай! След два месеца да видим резултатите при мене и да... Говорихме се. Точка. Като няма говори за пари, аз си млъпвам. Само едно нещо искам да ти кажа. В това нещо, което казва Николай. Ако аз утре на моите танцори в ансамбъл България, които им дам 1000 лева заплата, утре сутринта им дам 2000, няма да могат да танцуват по-добре. Те няма, да, точно това те няма да станат по-добри танцори. Ако и 5000 да им дам, ако за това говоря, втори път, ако това втори втори път, няма да имам повече на преданието. Само да ти кажа нещо. Не, ако утре сутринта ти умножиш, ще ти спрат отсъствията, няма нужда от мотивация, ще бъдат много по-вътрешни нещата, ще бъдат отдадени на работата, и ти ще имаш време не да контролираш вече хората, а да правиш още пазари. А ти в момента контролираш дали няма да утре или ще отсъства, дали ще бъде. Да бъде болен. Повярвай ми, една година никой от твоите хора няма да бъде болен. Той ще се пази, той ще бъде друг, защото ти не вече, той няма да пази себе си, той ще пази заплатата си. Въобще не ми говори тези неща. 700 човека управлявам, отули съм взимал цигани, остава си мутиката и човека ши костюми за 500 евро. Затова не ми говори тези неща. Ако аз съм професор, който съм от университета, хори ми говори. От нула съм почнал, от нула, 20 квадратни метра фабрика имам. Какво ще ми говориш на мен? Как ще ми го приказваш? Лада ти го кажа. Циганите ги събирам, махам лопатите и ги качвам и ще костюм 500 евро. Как ще не става? Алкохолният бранш е абсолютно същото. Аз само такива хора работят с хора, да, с бутики, пръсти, бе, такива са големи катакотки, бабчета. Кой ми говориш? И накрая човека казва, да бе човек, аз мога. Ми можеш? Как ще не можеш? Може би трябва да разделим браншовете, иначе съм абсолютно... Не, няма браншовете, проблемът е начин на мислене на хората. Аз съм съгласна в алкохолния бранш, точно така. Колко време ти го правиш от лопатата като да? От лопатата. Една жена беше баничарки, правеше, на четвъртия ден стана перфектна шивачка. Защо? Защото ми долуха ни гости, викам, какво ще кажете шивачка? Боже, много добра. Викам, питай колко дена е при мене. 4 дена. Трябва да имаш друг подход за хората. Да, ти можеш да имаш друг подход, обаче искам да ти кажа, че за 4 дни не можеш да се научиш дори ръченица да играеш. Лига, защо влизаме в как? Говорим за какво? Защото... Какво? Става дума, че ако увеличи заплати на твоите хора двойно, повярвай ми, че от чужбина ще дойдат при теб да се учат танцори. И балетисти ще дойдат, кажат, да играе балет, между опити. Що ми казва за как? Говорим ти за какво? Готов ли се учиш при заплата по две? Ето, колежката ти е спонсор. Тя 50%, какво ще ги правиш след пари, моето момиче? Сега си е дървета. Ето ли тук е едни танцори. Трябва да дишаме и чист въздух. Ама ето виж, парите там, парите, по тебе ни ще да ги вземете. Ей, човек, хори горе си там за природата, за тебе. Нема тръсите мене, губе времето. Ето тя направи 50%. Ти каза ли 50% увеличение? Да, това е целта, защо? Това е постижима цел, според мен. Докато се случи, ще мине някакво време. Тя каза един месец.
Смятам, че е постижима цел, да. Ето виж чакър, човек, парите са внети, не щеш. Добре, ами човек, нали са ги празници, бе, човек. Ами ти не си да бразиш парите. Аз. Лешка, обеща ли 10% от парите да дадеш от печалбата? Естествено. Човек, влих си с ми парите, благодаря, човек. Благодаря, човек, нали ви правите танци, нали ви трябва пари? Как документирано, утре ще да кажа. Да, вие мразите да говорите за пари, защото ще стане нещо. Дявола ще ги вземе. Ами човек, трябва някой да ги скара и ви да ги изтанцувате. Кога съм казал, че няма да говорим за пари? Аз не съм казал. Само ако мога да обобща разговора, давай. Наистина ми хареса това, което Христо каза, че един танцор няма как да се научи колкото и пари да му седат за 24 часа да изтанцува целият танц. Не съм казал за 24 момент, часа, пак докато, за говорим за какво и търговски как... представители на алкохолни напитки се стимулират само, по този сигурна начин. Сигурна ли си, че не може за 24 часа да направи танцор в Христо Димитров нов танцор? Сигурна ли си? Аз съм сигурна. Отива в ансамбъл, Филип Кутев и ги повличам всички ти, утре сутринта имат 4 човека. Ниде да ми казваш, че не може. Не може. Ще ги открадна и пак ще може. Що ми казваш? Добре, ако те амбицира това, ще му кажа, че не може. Аз съм професор на нетата, дед ги махате. Всичко казвате не. Защо ми казваш не? Ме също ме мотивира това, не? Дето ги отлъчиха от църквата, нали? Всички ми казаха вече, няма да вземе. Руски танцор ще вземе, ще го докарам. Руски танцор, дето се върти на един пръст, мога да научиш, ти ще ми кажеш. Той е научен, значи. Близо, колко време се смея една гума? Бързо ми кажи, бързо. 5 минути, 15 минути. Те ми върикаш на Формула 1 за 5 минути, да ми бъдеш стари. Е, Формула 1 е друго. Мислите ви са ви различни. Вие всичко казвате не 5 минути, вече ви казвам 5 часа, защото си жена. Тук да извадиш крика, докато направиш стои 5 секунди. Разбирате, други са стандарти в света. Що ги приемате тези стандарти, да си гумата, че това е стандарта в живота? Не е ти така, бе, хора. Аз не се занимавам, аз съм професор на тези неща. Виж, един квадратен метър, 1 милион предложения. Това е моята книга. Това не е книгата на някой друг. Аз ги чета, вече ги пиша. Човек, ти като танцуваш, някой спира ли ти каже как се прави, човек? Аз си казвам, друг не мога да танцува. Нещо ме спират. Ами, всъщност искам да ти кажа, че ние не успяваме да те спрем. Виж моята книга, виж колко е кратка и пиши числа, гледай го. Ако днеска си бил затворил, направо конкретно, ако днеска си затворил 50 000 евро, утре може да работи същия бизнес с 1000 евро. Същия бизнес. Съвсем друг нов бизнес модел. Погледни, тук така книга да си виждал картинки и числа. Ако днеска си работил с 50 000 евро, утре с 1000 евро може да прави същия бизнес. Това са конкретни неща. Ето за гумата ти, пак малко... От бизнес до бизнес има разлика. Математика до математика няма разлика. Ти смяташ, че калкулатор има за твоя бизнес. Не калкулатор за моя бизнес. Няма вече, човек. Има обстоятелства в браншовете. Какви обстоятелства има? Ти имаш 5000 клиента. Нямаш им контактите. Това ти е проблема. И на всички имаме, но аз не съм фен на това да ми се пращат имейли, за това не ги пращам аз. Са ти доволни клиенти. Щом не са ти доволни клиенти, ти трябва само да ги погледнеш като промотър и точка. Ти веднага имаш 50 000 клиента. Не мога да накарам всеки крайен потребител да рекламира продукта, който е опитал. Това значи не си вярваш стоката. Не, самия потребител трябва да избере. Той трябва да избере. Ти смяташ, че ще стоиш като паметник, някакъв, без числа, без да има надпис върху паметника, хората ще имат други цветя. Подходи. Не трябва да напишеш, аз спасих България, аз направих нещо. Чакай, бе, хора, но чеса са ли хвадили ти, бе, хора? Да, има други подходи в рекламата. Ти имат паметник и хората ще цветя. Трябва да пишеш за паметника, защо? Ако ти кажеш, тази бутилка те спасява от калории, аз ще кажа на всички си приятели, повярвай ми. Не, за това не заради съм съгласна. Заради приятели, за защото ги обичам и ги уважавам. Обратно обърнете нещата, аз не искам от тебе, кой знае какво. Едната белка отзад на твоя цяла етикет, най-ниско долу, най-отзад. Това ти спасява калориите. И ти си готова. Печелиш 50% и той почва да играе. Може би не аз стане само и с етикета, ама нали ние не говорим. Трябва да променеш много нещата. Тогава не е моята теория. Ние работим по този начин. Без инвестиции или с минимални инвестиции да увеличиш печалбата си плюс 30 плюс 100%. Това е нещо, което защитаваме и ние работим. Ако трябва да ти кажа, например, нова изба, например, нова марка, рекламира 1 милион, това са си другите стандартни маркетингови проучвания и резултати. Нашата идея е да открием и тясно нас, като учиш преди някакъв, какво ти прави? Нищо не ти прави. Гледата някакъв път, ако си по-младата опипва, ако си стара, направо ти пише. Що? Защото при старата той вече знае болките. На младата още не знае какво да изпише. Ако вика, гледай го сега, бабата ме изписва по телефона, младата не. Знаеш ли, принципите са еднакви, ти кажеш, чакай малко, как? Антибиотика е същия. Ти имаш симптомите, температура, това е това. Ти кажеш, ама няма ли антибиотикът за Мартин? Не, няма. Има антибиотик за тези три симптома. Ти имаш 5000 клиента, ти имаш уникален продукт, който тези 5000 клиента ще бъдат доволни и ще рекомендат поне по 10. Христо, виж какво ще имаш. Що не пишеш това вино, батко? Виж какво ще направи клиента доволен. Що не пишеш това вино? Няма захари вътре. Точка. Айна шкембето да не се обижда. Искаш от мен, аз го направя, защото си ми казала какво да говоря, какви са думичките, защото захарите да ги пише глупотевици.
Извинявай, аз съм чел, подбъчвайте, под не знам, глупости, до всяко си измисля някакви глупости. Не ми върши никаква работа. Било там кестите на сложено, не знам какво сложено, хубаво, добре, ба. Ми върши работа, ти да ти разправи бензина, кой има. Теб ти трябва да ти бега колата и ти чука колата. Примерно, за скъпия бензин, кажеш, заради скъпия бензин, ще виж, че ти по-евтено. Времето не изтече. На вас да, на мене не. Да им ти изтекло. Как ви изтекло вие? Сега почваме вече. Правиш... Буклуци правя. Защо ви кажа, че буклуци, 3000 книги, що му правя буклуци? Добре. А само заметите, една приказка към колегата. Колега, знам твоето поведение, стандартно поведение на истинските менеджери, на хората, които държат, по никакъв начин те нападам. Искам да го кажа той на глас. Ти си истински менеджер, чух нещата, как уважаваш клиенти, как нещата. Искам да призвикам хората като тебе да излезете и да покажат, че си истински, че правите големи неща, че правите истински работа, защото в момента ти храниш 80 семейства. Знаеш колко хора искат някой да се грижи за тях. Ти се грижи за тях. И това е истинско. Аз го знам колко е трудно. В момента аз съм с 180 семейства, бяхме 700, загубихме ги. Големите клиенти, браво на тия, праща ход неща. Рекламирай се само вече. Правиш там някакви реклами. Не спираме. Покажи не спираме. Го на другите. Показваме го ежедневно, браво, всеки ден браво, растем. Браво, ме е тук преданието не го казва човек. Аз не... Ами то не можем от теб да вземем думата. Другото продължим. Ники, надявам се да не си се разсърдил на Мартин, нали, за това му поведение. Това е поведение, бе, човек. Това е мощна атака. По-скоро той се разсърди. Аз? Не, бе, човек, това е мощна атака. При мощна атака трябва да бълваш, трябва да фръжите. Това, което ние направихме за 60 минути, нормално се прави за 6 месеца. Някой го прави за 6 години. Колко години работиш, момиче? Колко години? С избъта 6 години. Нали за 60 минути ти накрая да мечташ по 2. Извинявай, човек, ние сме 6 години. Е, това предаване е гръм. Ники, на тебе хареса ли ти нещо в предаването? Нещо, което така да те провокира? Защото той, това му е работата на Мартин. Мартин определено е доста провокативен, доста иновативен като... Ей, мерси, като... Гласкай! Гласкай, не го ставаш! Аре, бежке! Не ли така? Като начин на въздействие е доста, доста различен от всичко, което съм срещал в кариерата си. Браво! Той наистина провокира съзнанието на човек да почне да мисли и да гледа на нещата по различен начин. Да, това е една чаша вода, но тя може да се превърне в нещо, с което да удавиш човек или с нещо, с което да спасиш някой. И благодарение на Мартин, той провокира още един път доста неща в мене, върху които мога да мисля и се надявам да помогнат за бизнеса ми. Много ти благодаря. Точното искам да ни го изрежеш, ще бъде визитната ми картичка, да виждате, като го казва той. Не, той го казва много синтезирано, много финно го казва, много нежно го казва. Не, виж, наистина ти казвам, тази визитна картичка искам да ми отрежеш от филма да ме дариш. А какво ще казва за резервната гума? Може някаква идея за резервната гума, когато си пиши да борги. Тя е точно това, което ме провокира да кажа думите, които изрекох преди малко. Това беше за това. Винаги има различен прочит на нещата и винаги човек трябва да вярва в себе си, когато мисли, че е стигнал тавана и нивото си, да се сети, че гумата сменя за 30 секунди във Формула 1. Даже 5. Okay. То това и се казва предание. Що не се предвидва хората? Вие сте великани. Нашата идея е да надградим. Една торта и две черешки отгоре. Вие успяхте да го направите, защото провокирахте в нас да помислиме за бизнеса си по различен начин. Христо, какво става, човек? Иска го това. Той за него иска да визитка. Одикално става. Нови бъде, колеги, за трето предание, не въпознаваме. Трещяващо. Аз Николай го познавам. И ти го познаваш, аз сега се запознах, разбираш ли? Николай го познавам и те са много, много стабилна компания и марка, но аз съм сигурен, че на базата на идеите, които нахвърляме, защото ние сме започнали, ние се работим и с него и ще направим... Той има огромни идеи, той направим... на пазар от 30 милиона. На този пазар от 30 милиона... Не, вижте, при нас беше много различно, защото когато влизаш в един бебешки сегмент да продаваш, нали, другия бизнес, ние си имаме друг бизнес, който ни скарва пари, много пари. Козметика, консумативи, това са бързо оборотни стоки в този сегмент. А що не ги комбинираш? Не, само да довърша, ако обичаш. Ти ме провокира, вече свърши си работа. Аз просто да си кажа моето. Не знам дали имаме време. Има време. Когато ние решихме, защото ние продаваме доста неща, но никой не знаеше, че това са наши продукти. Няма обект в България, в който да няма наш продукт, ако ще едни клечки за зъби да бъдат. Няма дом, в който да няма една мокра кърпичка или нещо наше. Но никой не знае за нас. И в един момент ние казахме, окей, толкова години работа, ние сме интуитивни менеджери в основата си.
А толкова години работа, дай по дяволите да покажем, че, че не има. Това, какви са ни възможностите. И когато благодарение на мой много добър приятел се роди идеята за Бебо, идеята беше да покажем на българския потребител, че българска стока може да бъде окей. Може да бъде на световно ниво. Нас не е страх да се бориме с топ брандовете и да продаваме скъпо. Проблема може би на повечето продукти в България е ниската цена. Ниската цена води до ниска добавена качествена стоеност, до ниско ниво на предлагане, до ниска информираност на потребителя. И когато почнем да мислиме в тази посока, да продаваме качествени неща на достойна цена, аз вярвам, че продуктите, които крайният потребител употребява, ще бъдат достойни. Да, всеки може да каже, ми тя майката с 1000 лева, как да си купи крем за 20 лева. Да, ето тук идва нашата мисия да купи крем, който струва 20 лева, да го купи за 10. Определено. Да. Достъпна цена, така ли е вашата марка? Високо качество, не на най-достъпната цена. На най-достъпната цена, нали, има български брандове, които предлагат в най-низкия сегмент ценови. Ние имахме смелостта да се позиционираме в среден ценови сегмент. Какво е уникално вашата оферта? Нашата оферта? Вашия продукт? Нашите продукти са без аналог на пазара. Клиенти знаят ли го? Знаят го. И не спираме да им го обясняваме ежедневно, ежечасно, ежеминутно. Облъчваме ги с хубавата думичка, облъчваме по всякакъв начин. Всичко, което правим по силите си, но за съжаление все още е малко. Работиме все повече и повече в тази посока. Като може да звучи като клише, но ние не го правим за пари това. Ние го правим, защото трябва да бъде направено, защото наистина продуктите са ни много добри. И майките заслужават, и бебетата нашето качество. Това е мисия. Бизнеса ни... Пиши на етикета. Пиши го. Че това е мисия. Най-отгоре, на Бот Бебо, да, това е мисия. Да, пише подкрепете българското. Не, подкрепете българското е... Ама не, то това пак си е мисия. Каква е мисията ви? Да подкрепим българското. Некачественото, не искам да го подкрепим, искам да подкрепим качеството. Ами да, но тук говорих, че струва два пъти по-евтено от некачеството. Само една думичка, да, добави си готов, човек. Може би, по-конкретика. Не знам ти, това е продукт, аз ти казвам. Консултирай ме, безплатно. Ти не разрешаваш, това е безплатно, само за това. Ти кажеш българското, ама българското е много лошо. Ти кажеш, че ти е много качествено, само добави, подкрепете и кажи двете изречения, които си ти. Кое е уникалното за тебе? Ето това е, казвам ти, оборотът ще звучи по 3. По 5. Ти както не говориш, ти е сериозен продукта, ти си сериозен, фирмата ти е сериозна. Само реклама трябва една запитайка и да кажеш подкрепете, защото. Както колежката да, е. Да, така е, но има много условности след тази запитайка. Няма условности. Има доста условности. Въпрос е да можеш да ги осъзнаеш и да се бориш с тях. Аз съм и същевременно да следваш... Аз съм съгласен да направим безплатна консултация за щотата. С това трябваше да почнем. Не. И да направим второ предание след седмица, след две, ама да дори с числа. Да кажеш, имам. Дори не ми кажа колко оборот праш, но ще ми кажеш твърдо, на пред камерата ще кажеш плюс 30% ще увелича. Както клиничка така, аз не пита колко оборота. Плюс 50% ще кажеш, точно ми кажеш. След разговора, който прави, заявяваш го пред Христо. Защо? Защото ако ни помагаме на хората да се развиват, защото в момента света казва, не може бе, няма да стане, не може. Христо, кажи у нас приказка за да седнеш в това. Не, то аз всъщност съм е научил първо от тебе и после аз съм е казал на него. Да, кажи. Нали, но... Пък може и да не съм е казал, кажи. Но ще я кажа пък за зрителите. Да. Какво казвали викингите в ситуация като тая? Тоест, когато... казвал съм ти. когато дойде опасността, няма смисъл да кличиш в блатото, защото като се изправиш опасността, пак ще е там, пак задникът, че е мокър. Нали, общо взето? Няма... Следната, ако ви имате уникален продукт и сте българин, аз съм българин, имам уникален продукт, дай да ги трепим, бе, 10-20 държави имаме, човек, дай да ходим. Няма виж, да ги бавим. Виж, във всеки джоб слагам тук по едни твоите памперси. Виж ли, мъжа, по улица не ходят деца малки. Те ходят фанати за един мъж, за една жена. Виж, той си комбинирали продуктите. Защо ли? Аз отнам качествени, най-качествени мъжки костюми, ти продаваш най-качествени детски неща. Ами заедно се комбинираме. Никой не го прави. Виждал ли си мъжки костюм с детски, какво там бяха? Клешки за уши. Да, виж, ги подарявам вътре, виж от джобовите. И той ще кажа, нямам деца. Нямаш на принцип, брат. Това е иновация. Да, виж. Да. Аз мисля на твоите всички клиенти по един костюм и тук вътре обичам бебета.
Тя виж. Не, да бъдат, да бъдат с брандани, да бъдат с брандани. Бранда може да. За твой ти випки, ето виж, ако обичам, ето виж го. И в другия джоб бутилка вино от малките. По две шишета в джоба. Харесва ми, искам да благодаря на колегата, защото разбрах, че сме колеги. Що не си направиш на марка, уникална дама си, но с това черничкото, тя да ти каже, то е цветята навънка, розово тема. Направи хубава и сега. Ще те запознаеш с една фирма, познавам я, да ти уши специално с модерни неща. Минутка за реклама. Чакай за много, бе. Говори за пари. Така, черното е класика, така че тук за цветенцата не става в моя стил. Остани за нещата. Трябва цветя. Трябва хубави неща. Аз съм сериозен човек, но душата ми гори. Не искаш така да направиш? Искам да благодаря за